the Mambo number 5. С номер 3 застава на върха на атаката и веднага схемата на игра на сините камъни е прекорена. Сега там се бърз загубено извършване на решение срещу футболиста на сините камъни. Цвето Тодоров влезе да партнира на капитана Ради Динев. Здрасти. А Христиан Хасанов застава по левия фланг на отбраната на сините камъни. Георги Динев в центъра на терена заедно с Божедар Цонев, който е изнесен малко по-напред. Ивайло Чуканов също е там. Към Георги Динев там ляга Борис като близка с номер 29. Ето отново топката, Беройци, да видим какво ще се творят. Капитана на Берой Владия топката. Към своя колега в отбрана. Точен пас към номер 4. На старата сините камъни, да там. 75-та минута на двобоя. По-скоро 65-та, прощавайте. 65-та минута на двобоя. 5 минута до края на долната 70. Сините камъни и Берой продължават резултат 0-2. Отнете тя от краката на Янко Димчев. Да следи да достигне топката до тъчлинията. Нещото хвърляне е в полза на сините камъни. Сега в отбора на Берой номер 10 напуска. В игра от близко с номер 7. Първа смяна в отбора на Берое, а за сините камъни Иван Минчев е футболиста, който се подготвя, както и Юсиин Хасанов, ако не се лъже, е втория футболист за сините камъни. Берое там владее топката. Димчев сега с нея. Димчев за сините камъни. Димчев, попречи му съдията. Берое на своя ред на атакува. Стефан Печев се връща да помага на защитния вал на сините камъни. Сега да видим Беройте тук. Номер 13 не от тя да хване топката и да издържи в своят очертанието на терена. Станиша хвърнен е ползван от сините камъни. Панелото това ще хвърля тъча. Към Сонев. Пресва само на Берое. Дълга топка в предни позиции, не насочена правилно. Попова в облизка на Берое. През двама в облизка.